Къде? Ми да. Когато се виждаш, има едни 8 склада, два големи и до тях има още 4 примерно, е така, по два. Да. До една зебра. До релсите. Да. Да, до релсите. Еми е там ще паднем някъде. Добре. Върху тях. Там съм. А, между другото, препоръчвам ти да паднеш точно върху тях и да щупиш прозорец. Няма ти замехи. Така ли? И оттам да паднеш. Да, да. По-лесно е така. Така най-бързо влизаш вътре и взимаш олежа. Изи. Искам какъв то при мен, че ще го убият от това коц. Споко само. Нищо да имаме бъчва във въздух. Да, то това е, защото не е лоднала. Това е нормално. На мен нищо ми е лоднал. Рип. Аз също съм само с пистолет, че. Рип. А, виждам. Намерих МК раница. Да, аз съм с МК и с каска, раница няма. Кашчица. Ела, тук има каска, коц. Не, не, аз имам каска, раница няма. А, раница. Ела, тук има малка. Ела. Взимам. Е тук. Лизи. Е тук има още една, ако искаш вземи и нея. На мен ми трябва раница и каска. Каска имам. Не, ти малка раница. Тя е голяма намери. Тук имам медпак. И още че, каска. Че тук искам да вземе ни патрони, ме. Е, вие още. А, ето я. Ето я и нея. Тук няма врата. Аз тази помпа, даже не знам за какво взимам, след като не мога стреля. Някъде има хора. Аз намерих и каска и раница. Ако чувате някакви хора или някакви изстрели, казвайте, защото аз съм без слушалки. Тия обувки. Аз съм с тебе, Спок. Ма нещо ще викам. Викай! Какво ще кръщи? Аааа! Имам за някоя голяма раница. Абе, каква е тази бъчва във въздуха? Искам да... Ими, да бе, това е метата, бе. Това е новата мета, бъчва във въздуха 2017. Искам да метна молотов. Еди, ела, ти имам такова. Чето ви да как раница. Изглежда молотов? Medium BLG. Ама, то... Първам тя, виждиш? Това е готово. Голяма раница ти дадох. Ко цела? Къде? Вземи го това. Ех, майко. I appreciate it. Когато си имам голяма раница и патрони, ако ми даде. Иска. Ако имаш патрони, обаче приемам. Ей, с ние след тук ще пак на фармих, яко. Той тук трябва да има. Не, ми трябва само 30 патрони за... 210 патрони имам пак. Пфф, дай само 30. И тук има една МК, когато се взима я. Е там отляво. Ага. Дими, дай 30 патрона. Бре, е. Ела, фармиме ти, къде остана там на складовете, бе? Еми, фарма. Айде ти намерих още. Цик, цик, цик. Не, видим тук какво има. Mm-hmm. Ето тук има още една МКВА да вземеш. На някой броня мога му направя. Ето тук видя ли? Не, видях калашник обаче. Ето, ето тук. А, да. Взимам патроници. Иди ми това го е лутно. Там, на там няма нищо. Дими. Чакай, ако е сега ще дам. Да се качим горе на покрива. Коцева, ти дам тако броня. Дай. Ево. Ева, ти дам рубини ме. И затваря вратата. Ей! Той затваря вратата. Той минава обаче през вратите. Ето ти патронията. О, то тук има още 3 магазина, бе. Да, бе, да. Тук има много неща. Чайте да попръцна малко в кинев. Тук има калашници. Скучи кса, мали, аз им вече 6 кса, това е несериозно. Кво 6? 6 кса. Има човек отвънка. Кот се криска. Не, мен ме разцепиха. Единия го убих. Аз пукнах. Айде, двамата. То не е реален, бе, човек, ти разбираш. Чай да се хилне само се. Котото направи. Ти оживя ли бе? Аз ли? Котото. Да бе, аз ги убих и двамата. Да, оживя, той уби и двамата, бе. Изи, бе. Аз си взявах всичко, но ще бях зад него. Не бе, аз останах на малко кръв. Чай, им какво имаш ти са? Мен как ме убиха, така и не разбрах. Цък, цък, цък. А каската не ми ли я щупиха, бе? Чай, сон друго. Играл с две емки. И аз с две емки джиткам. Кво имат те, момчета? Я ги лутнете. Нищо, каски фърях там малко. Ево. Трябва...
Те тук са изфармили май. Но ние как сме сейфа на Норд? Да, между другото аз още не съм погледнал мапа. Не, близо сме на Норд, трябва. А, близо сме, има... Код се мед с нещо? Не, не, всичко е... А, медкит мога, там имам 5. Има голяма ленца, аз се претък. Мазия. Никакви бутуши, само бутуши няма си сам, брат. Само че армора ми замина, ако някой има някакви армори, аз ще имам толкова раници. Армор? Аз ще направя, аз имам ще направя. Дай дък тейп и ще направя армор. Ти ако имаше 60, аз заправя. Де? Ево. На земята е тук отпред. О, ево, мислимо. Добре. И патрони, ако някой ми трябва, че имам 280. Аз имам 300. Патрони не. В моето оби имаше доста неща. Да, да, взех. Квото можах. Мяра е на Норда, трябва да ме направя. Това, че ми се стори, че в някакъв планината имам, а може би греша. Нас капулица как ще ни убият лесно? Да, между другото, не е нова оферта така. Да, да. Аз предлагам между сградите да се движим. Тъй, че се изгубих тук. Аз вървя след тебе. И Руби, и той. Кой е лутиме, то никой не е влиза. Не е така между сградите ще минаваме. Ммм, по оферта е, че така на пътя. Не, бе, ние имам още време да фармим, ако искате метки, това е тук емки, патрони. Ти влизате и си мети. Има голяма раница между другото. Аз на мен не ми трябва. Аз имам абсолютно всичко, само дък тепи. Шредна го бая. Е, чакай ти дам, аз имам 5. Ми дай 2. Патрони вземка още. Аз имам още патрони. Ама то вече... То откъде някъде вече патрон? То не някъде, по-скоро не, аз имам само 2 метките, по-скоро бих... Руби, дима, ето, ето аз ти дам... Събрал някакви. Така има калашница. Ето кога цела дадох ти 2 метките. Е, не, не, да. То... Аз имам 2 реално. Аз имам... Добре. Татъчни са. Добре. Чакай, то... Ние се нафърнахме, какво? Е, метките ще го обстим, макъс катая, ето. Его метките. Може би трябва да си намерим някаква колица, момчета. Еми, те си ги взели тук според мен всичките. Аз имам допълнителен армор, ако някой иска. Чакай, че скочих отгоре. Пребили се. Това е тапна. А кола? Някъде на Норд, Норд, т.е. чух. Ето там между сградите. What? Тук не виждам нищо. Те избяга то с колата. Не знам, аз вървя след тебе. Руби и той да. Норд, добре. Е, ние сме в сейфа вече. Ние може да се кашираме в някой от сградите. Смятай, ние направихме някои крачки и минахме. Ма имаш кола наблизо, така че мога да има някакви хора. Да, да, да. Кола чух някъде, ама не знам къде. Че е тук? Не, а тук между другото е фармено. Те са само фармено, не. Да, бе, тук има... Е, тук на втория етаж е отварен, взима. Третия... Е, третия... Не знам, аз имам 420 патрони за МК, само казвам. 420... Капва. Че имам тук са отгоре? На някому гръмна колата между другото. Май да. Аз се качвам горе на покрива, вие ако сте. Аз съм на покрива. Yes. Той код стоя, че е тук. Аз оглеждам някакви далечини, дали не се виждам. Тук е едно снайперче просто и... Мазнатия ще е, да. Еге, тия са на ист с патрулката. Заминах. За дъна. А това от кой идва? Не знам. От гопето. Някой влез. Гопето. What the fuck? Не знам, аз предам... Какво правим? Да слизаме да се бием. Ще седим. Трябва да затворя по... Знаеш какво те предам? Кво? Ето го скачваме. Няма ли се прибиеш там? О, цели ли бе човек? Е, не, виж, ето кому скочи. Това е по-близо даже, е това. А, е, тук никой не ходи. Тук никой не е ходил на пият. Мене страх, че се пречукаме. Леко, е, не, то няма умреш. То няма умреш, няма ти звай толкова. Я, добре. Добре. Нищо, е в интересна истината ми взе само 30. Чекай.
Нищо, тук някъде има стой. Може да не се качи. Ти ако искаш ходи отгоре, кот сега търсиме стълбите направо. Ти на къде ще ходим? Еги стълбите, бе. Еги. На норд. Не музея. Тук ходих и... Е, не, кой знае колко не. А тук ходих и направих 5 кила. Защото въобще не знаех откъде ги целим. Представете си. То тук никой не... Не, то отгоре никой не ходи. Ама... Ако не легнеш в последния момент, ще... Е, не. Ти мога да се върнеш просто назад и няма те привият. Хелло, момчета. Хелло. Ча видят кола на пожарната няма. Да, я знам на къде трябва. На вия карт. По принцип мога да си идеме тука. На... Да. А, ние се сейвали сме. Ама се сейвали сме. Да. Да. Къде да полегна малко. Оп! Кво е това? Виждате една патрулка, там се преобвърна. Да. Не, ние не мога да оцелим от тук. Няма да оцелиш от там. Не, там не, до там не мога стреляме. Да, я знам какво ще правим. Не сме стороме, но май ни видяха. Не сме стороме, вика. Да, видяха ни. Те се убиват, ами аре дайте слизаме на път. Айде. Ама, а те ако дойдат тук, ние ще ги пребиме. Така че... Е, те знам, е там да минаме между блоковете. Ще ги пребиме. Ще ги много ясно. Трябва да им краднем. Щом Руби е толкова уверен, значи ги правите. Ще ги правите. Гъста справя супер. А, ние пак сме сейвал, момчета. Да бе, да, да. Да бе, ние сме идеални. Ой, тук меданка, патронки... О, метки, че... Горе ли скача? Три стенки. Ако ви трябва да нещо метки, че патрони... Сем три. Ей, на те трябват ли трубите? Като гледам всички темки, направо ми става жал. Не, да... Не мога да видя едно. О, голям армор, ох. Тук има малък армор между другото на земя, падна от мене. Малък армор? Не, да, ако ти трябва. Кот се вземи допълнителен армор да имаш. Той... Кой имаш раз? Ей, мозък. Да, втори същия. Да. А. Оп, патрулката. Тук е? На главната, на улицата, лето ходихме сега. Айде се качваме горе. Да, иди на покрива направо се качваме. Е, топа няма покрива. То... Ми да, те си сме, да, те е блокирано. Е така, отзад ще минем. Ще минем следващата. Опа, ето ги, ето ги, тук са. Единия сказка. Идите, ето кога влизаме в селото, ако искате. Право през ограда и пресичко. Те май натам отидат, между другото. Не, не през ограда. Спряха. Има дубки, не дей се да чупите. Ай, тук скочи въгъл. Кой ходи... Някой ходи от ляво. Кот се внимава, ето има хора. Ето се, тя патрулката има долепена, ето. Чух, ето се... Те отидоха да ни фармат, бе. До стената ходеше някой. Няма. Избягаха. What? И къде отидоха? Не знам, аз съм с хотвар между другото, я ме пазете. Можете ли да карате тази патрулка? Да. Дай, качи се. Аз съм вътре, аз съм на задна седалка, няма стрелям. А, ето ги, виждате ли ги? Сега стрелят по нас. Право, изчезваме, човек. Добре. Ама се бие... Не са в четирима тия между другото. Ими? Да, ние... Бензин нямаме, нищо. Нямаме много бензин, да. Да. И нищо, колко толкова. Еди, ако ще не те трябва ходим, че не мога да видя мапа. На тук. Ние сме сейва. Там на кафене. Да, идеално е, но ти сте перфектно. Ние сме на средата на сейва. Да, сега сме на средата. Той ера, трябва да падне някъде. Ей, тук ако искаш мога да се инсталнем. Отляво. Да, че чупа колата, че направо. Трябва да намерим ключ. Тия 6 секунди. Е, тук е сфармен. Не е фармен, а фармен. Фармен. Да, ще има мъртъв човек тук. Той в началото на играта било това, защото то няма нищо. Че ми се видя тук като нещо, като медкит. О, правилно ми се видя. Само фармен, но не е пичага. Тук е... Само калашници, каски. Да, те са се избивали тук в началото на играта явно. Пак са някакви гащи и чурапи.
Еми, те печайте явно са се избили и нищо не са лутнали. Интересно. Или пък си взели това, което им трябва, късно. Да, да. Нека ще пропуснем медкит. Не вярвам. Толкова патрони за емката, не. Имам 9 медкита. Аз съм 4. Аз имам 3. Сами достатъчно. Та патрулка направя заразите ни. Трябва 6 секунди да падат. Искате ли да вземе акумата? Ако искате, мога да изчакаме тук да видим следващия сейф спот. Да, я, я преца... А не, пикап има тук. Не, дей. Има ли пикап? Ще взема и бензина, да. И ще се возим с патрулката направо. Ма тя не е ли понабита някаква? Е, 47, ама то пикап ще ни мачкат просто. Ай, като знам, Руби, как си преобърнахме с пикап? Кво гръмна? Колата ли гръм? Стрелят ни с експлодиращите. Криси. Ей, няма място ли? Праци, експлодиращи стрели тя. Ами той аирдропа е на улицата, затова. Повярвам. Аирдропа пада тук на улицата. Ами то тук пада аирдроп. А той аирдропа верно пада до нас, бе. А бомби, крити се. Аз съм вкъщата, те моля да паднат вкъщата. Не. Няма да мреш вътре. Чакайте. Това се чу мега якото. Да, бе, то тук си взриви всичко. Тук се тресе всичко, бе, човек. Да. Ето направо мониторите са клад. Нас цели апартамент си тресе, бе. Ера е само, обаче, ма. Трябва да отиде с този пикап. Къде ни е пикап? Няма никой момчета там. А те бе откъде ти стреляха, върви, идеме? Зрали още? То нещо просто експлодира. Добре, бе, да вземем патрулката и да ходим да го... Ами тя патрулката ма е гръмнала между другото. А, Боби, кот се влезе. Бързо. Страшно, човек. Къде са тия бомби, бе? Гад. Ей, майко! Ма тя колата е путанала, тя колата е гръмнала. Ами дайте да ходим да вземем тогава това. Да, ма трябва да сме супер пърси. Дайте да изчакаме още ни бомби, докато вземем пикапа и... А, чакай, бе! Тук долу има някакъв. Те, бе. Те се биете, бе. Вижте го долу на улицата, бе. Аз не мога оцелим 5 часа. И аз не мога. Два пъти май само го оцелих. За глава е. Има някаква кола обаче. Чакайте, аз скачам за пикапа. Вие живейте, моля. Ми ние сме живи уж. Аз го стрелнах живейте, моля. Стрелнах го този маняк някакъв пъти. Не, защото стоп. А, пак бомби, човек. Визи, коце. Мали. Леле! Тук някакви камъняци падат на главата ми. Как те се обиколи с този пикап, че не мога мило. Ето го, той пак е долу. Аре, бе, не мога оцеля какво става. Той стои там зад хълма. Дайте направо се качвайте с този пикап да го ръшваме. Ай, нали го видя къде е? Да, зад хълмчета. Давай. Зад дървото е, не то с дървото. Аз съм в някаква изключително удобна позиция. Падна. Аз му бях така. Някъде ме стрелят. Крите с дървета, да. Трима. Ей. Край. Аз дори не ги видях откъде ме стрелят. Целен разбит. Ой, то паднаха и бомби. Остана вече кас, не ги виждам от тия бомби направо, бе. Ама те са живи и тримата, а бомбите паднаха там. Да. Четирима са. Вързало има. Ой, още хора, да. Много хора станаха. Вие живи ли сте, момчета? О, убивате някакви? Едва му живяваме. Ма те и в гръб ни бият. Те идват с колата, да. В гръб ни бият. Ме е изцепено, измаха патрулката и стръгнаха между другото. Пак бомби! Пази се! Това дърво няма ме спаси. Леле! Право ми се размина. Ето е ги джипа в гората, качи се. Ръшваме ги направо, защото няма какво правим ние. Да, виждам ги, давай. Добре. Е готов с камъка! Давай, бързо. Shift. Аз все още съм в играта. Shift караме, че, какво да направя? Втория ме уби. What? Този пикап просто трябва да го махнат с тази играча. Полицейка, виждам, аз падам за нея. Аз паднах тук в някакво съседно селце. Но като гледам няма хора и съм много доволен. До града ли? Да. Е, добре, ние всички сме там, добре. Аз виждам само един. Аз взех патрулката.
И аз взех още една патрона. Не, аз съм... Аз виждам трима. Още един ми се появи. Вие сте по-далече. Чай се. Я кажи си това координатите. Ние сме на C4. И аз съм на C4. И той е. Да, всички сме тук, бе. Всички сме в едно село. А що само двама? Що не ми ви показва? Че аз сме на това също. Аз сега увиждах, но се отдалечих още малко и... Явно сме паднали на всеки по на един ъгъл на селото. Сигурно. Нищо, сега се намерим. Трета къща няма оръжие. Тук помпа поне да ще взема, че само никакви кофти оръжие. О, раничка. Изи. У, кевлар. Е, го пикапва да ти викам, бе стико. Винаги ще се спамва е тук на ъгъла на това. На селцето. Ето пикап. Време, не, предишно. Ще ни лан тапна за една секунда, просто пикап. Е, ние сме с две патрулки. Ехе. Толкова големи ли станахме? Гиганти. Клашника не се презарежда. А тук на тази къща двора е колкото НДК е така. А това моя е някакъв много дебел, не мога прескочи оградата. Аз тук някакви... О, аз намерих бъги. Найс. Вземи му от бензина и това. И ключа. Ключа, да. Как му ги взимам? Просто цъкаш върху тях. Цъкаш върху тях само. За слева копчи, те идват при тебе. Ема не, то аз като цъкна и се качвам директно на бъгито. А не, като натиснеш таб да отвориш инвентара. Инвентара, да. Като съм в бъгито ли? Да. Качваш се на него, цъкаш таб и взимаш ключи и бензин. И сега вече само аз мога го карам, така ли? Да, те мога с... Това може да се хотварни с джицата, но... Бас, шеф. 6 секунди има. Никото го запалят. Тук има и емка ли? Махаме тази помпа. Все още нямам толкова смет да намеря емка с калашник. И аз съм с калашник и с емка. Ми аз тук някакви палатки на... тараша и с... има. На някоя голяма раница му трябва. Палатки ли? На мен. Да. Добре, също. Къде палатки? Е, на тази има такива като в кемпа. Да, аз съм като в някакъв кемп тук. Не се сещам тук да има такива неща. Има. Сега ще си направим някаква срещичка някъде, аз съм почти готов за екшен. Надявам се тук последната палатка да има още някой медкит, поне нещо. О, аз съм на медкит. Да, ето го... Пикапа. Някакъв стрелят. Аз бутам някакъв... Знаете ли, че аз играя играта без звук, между другото. А тук има и полицейска кола, между другото. О, супер. Кой е това? Така че се тонка. Секунда. Тонка, вик. Окей, аз по-добре да взема полицейската кола. Тонка! Да бе, мистери, ето аз виждам нотенца. Когато се довиждам. А, да, видях. Видяхте ли ме? Да. Идваме резко. Ето го един на улицата. Това е Шарубидиум, май. Не. Аз съм взял полицейската кола и тръгам към вас. Ако с полицейката, той сега тръгна на другата страна. Ама защо на другата страна? Аз ви виждам, мен ми показва тука. Ето го Рубидиума, той е тук на втора на... ъгъла. Ето го Косто идва. Добре, дай спрям тук да лутим. Това съм аз. Идваме, момчете. Аз Косто вече не го виждам между другото. Ето към ъгъла. Аз идваме, ето ме. Стико, ако искаш да ходим там към това кафе, не е принципно пада с тебе. Ние колко патроки сме, ние сме бат играчите. Аз даже оставих бъги, за да вземам патрук. Смисъл... Шефо. Ето по-хубаво патрука да имаш, колкото бъги. Да. Мисълта ми е, че се намираме. Ето тук, четвърта патрука. Къде бе? Ето тук, дед падаме с тебе на кафенетата. Идвам да ти я дам направо. Идвам да ти я дам. Аз мога да взема някакво, да го ескортирам. Ето стико. Та е твоя мъж, другото ключовете са в нея. Чисто новичко. Само отиваме да си взема моите. Добре. Между другото трябва да ходим на изток. Дам само ист. Там елате. Така че ако искате да си правим някаква срещичка да нарежем патрулките и да потегнем. Как се изтряска. Ще си да, човек. Ето вътре си ключуват всичко. Колата е твоя. Продадена. На мен нищо не трябва. Тук много полицейски го даваме. Много полицай, много нещо.
Рубидиме, трябва ли ти голяма раница? Да. По принцип аз нямам голяма раница. Там горе има. Намера втора. Тук ще има 100%. Е, сега ще намерим. Тя или в кафенето, или в това магазинчето. Ето я, намерих я. Намери ли? Тя на дома ви ще дам. Да, чак, да, ето да я дам. Аз още нито един меткит нямаме така. Аз имам само един. Аз имам един. Ето. Сега ще дам метки да имам. Ето, ето, на тук ще бъдам. Аз си намерих Лево. Един. О, голяма раница, някой иска ли? Ми той ми чички, даде. Вече си имам. Рубин имам, ще му дам. Ме някакво меткит, че тук няма ли? Няма, не, аз един само имам. Ти взе всичко. Още се е носа. Той е от наглите. Е, ме няма лошо. Пак казвам, тук ти намерих една. Голяма раничка, предоволен съм даже. Ела, кот сега ти дам така. Къде си? Меткиче. Аз имам едно. Еме ти. Ти що си бос, бе? Каска. А, не съм намерил обувки още. Е, сега ще взема от тук. От кафенето. Няма вътре чек сега забелязвам. Няма ли? Някакъв плик. Това е на, от Твича. А, Твича, да, да. Капа плика. А, да, добре, пуска газ между другото, момчета, ако искате да се парапираме. Е, тя автото да има още много време. Давай, давай, браво, да ходим да раздвижиме новите места, защото... Дими, как ще ни чакаме? А, аз не ти дах, да. Ето, ела. А тук от патрулката има някакви... А между другото, аз нямам, не знам къде е. Дурбото на патрулката, мога да взема. Има обувки някой, ако иска. Ето, вътре в колата ми е била. Аз идвам да я взема. Ето, се, еди, виж тук. Нямам обувки. Ела, тук има при мене. Ти си там в следващата къща ли? На края на улицата. Да. И направо в града моха. Е, тук има едни. Е, тия светло-жълтите, не бутушите ми, кецките. Добре. Те ли са за шефове? Да, те са най-бързите. О. Ама защо ги взеха, ми да, ги дава в някакъв друг цвят в инвентара? Е, защото това си тия твоя скин. Без значение. Защото ги взех жълти, па в инвентара са червени, викам да не обърка. И то зависи от, от това, от настройките как си ги нагласил. Добре. Аз взема тук да излута малко. Фу, кой води? Еми, те я знам, стико направо. Той е първи, ме. Ега, ти армията, човек. Блъскаш ти количко. Строфа, бе, бац. Трябва да викаме полиция. Капа, едно, две, три. Ще пишем фишове. Ще пишем актове тук. Аре, ме из да тръгваме. Аре. Айде. Армията на патрулките. О, скопчите ли има тук? Да, да, да. Е, май как се размажа в бора. О, опа. 60 човека има между другото. Ние винаги сме така, докато се на да. Леко с гробищата, че тук яко ще се тряскаме. И дай не се чупат тия почти. Да. Тук е лутвано. Няколко пъти се опитах да мина през тях. Гледайте, да няма хора само, че тази църква винаги... Не. Има някакви схеми при нея. Някой скочи. Гати, скокчетата, човек. Чак, сега я ще скочи. Руби има как се опърна. Ама бързо си деш, ще гръмни колата. Обръщай я. Аре, че тя се запали, бе. Два лева струва, услугата на обръщане. Е, не мога да обърна, бе. Бягайте, бягайте. Как я обърна сама, бе? Сейф. Ма тя се запали нещо. В смисъл, не се запали, ама почвам да дими. Нищо, аз съм при Тони. Сега патрулката гърми най-бързо. Два пъти се обръщаш и гърми. Така ли? Ама е най-такава, най-предпазва. Да, най-бърза и най-много те пази, като стрелят. Е, да. Има лойк. Вие следите ли посоката, че аз не съм пускал картата и за да, да. Ето къде след трябва да скачим горе на хълма. Слушам, следите, няма проблема, само го питам. Чай, че нещо... Ние само веднъж поглеждаме на къде трябва, ходим и просто караме натам. Добре. Дога по хълма нагоре с батрулките. А, нещо... Нещо е бавно, моите. Цъкай shift. Задръж shift и пускаш буста. Така ли? Аз това не го знаех дори. Ето тук не е лутено, между другото. Ние сме в сейфа. Тук са две къщи. Е, ние сме да, в сейфа. Да, вече сме в сейфа. Тук ли сме? Да, бе, да. Да, между другото. Тук ранички. Но дайте да наредим патрулките, така че да мога да ги гледаме отвътре.
ги паркираме. Ето няма кой да ги вземе. И ние ще чуем, ние сме с 4, така че и да я вземат едната. Аз не ли как, че поради някаква странна причина съм си пуснал играта без звук? Страш. Пусла само на записа има звук. О, тук има метки, тя веднага го откраднах. Ако някой го иска и няма да казва, защото аз имам 3 май. 3 имам, да. Тико ще гръма варела, то от банка да е той. Страх ме да не ви гръмне на вас в къщата вътре. Не, надали. Там кажеш, вярвам ти. И нали видя... Она вечер клик, стрим ли гледахме или някакъв клип беше, когато един беше в склада? А, клипчета, да, да. И гърмат един варя точно, него и даже едно кръв не може. Коци сте, ла тук. Тие стрелят. Къде? От... Е, тук. Ист някъде. Идвам. Цист. Кво става? Не, не стана всъщност. У, кевлар. Ай, винче, къде се стрелят? Аузелярмор. Да се качат по колите. Това е по-степено от това, което имам аз, така ли? То какво пише? Не, не, не. Това е малки армор, той е по-тъп. Служи с това, който ти си намерил. Това е другия, който ти дадаха. Е, той е, да. Добре, искате ли го дропна това, някой, ако иска да го вземе? Добре. Не, аз имам два. Еди, си ме го направя. Хайде. Се качваме по колите. Чакайте. Не бе. Искате ли с две коли и по двама вътре? Ми, аре, тая на 94 нашата срубина. Моята е на 59. Моята е 92. Значи, стик. Искаш и еди аз да караме. От сега ще караме за тях и ти ще стреляш по тях. Няма изобщо да слизаме. Ама излизаме от това? Не, не. Вътре на... Мой на first person. Мен ми е по-лесно на first person. Така малко бензин да спестиме. Необходимо пази бензина. То е ясно. Много ясно. Ма знаете ли, че аз имам в мене две туби с бензин, бе? И аз съм с две туби. И аз имам една в колата. Ще ги направим? Не, не трябва да има една. Естествено. Ако ердропа намерим, ще е муцка. Той трябва да падне... Някъде ето къде сме ние сега. При, да. Ето тук се пукат. От дясно. Дясно. Ей, направо да, качваме е пикапа. Излизаме ли? Качваме. Пикап им гръмна. Това много бързо не виждам нищо в тогане, човек. Гори всичко, бе. Какво става, бе? Его, на втория етаж е единия. Така ли? Крит, тук крит. В къщата, да, ли? Да, да. Внимавайте. Горе в къщата е, стики. Аз го ръшвам с помпата. О, виждам го. Ето го, да, виждам го. Аз го стрелям отдолу, вие ръшвайте. Умря. О, добре, добре. О, е патрулка на пътя. Тук мина някаква патрулка, да. Ма е много... Жах да цели. Много далеч. Чакайте си хилна само. А ви знаете ли, че аз нямам никакви патрони за тази МК-ме? Ела, ще дам, ела. О, намерих да. Медкит. Аз ще му дам, че имам 300. А ти винаги ли имаш по 300, бе, бат? Ага. Скандален. Добре, какво правим сега тук? Тук мога да си седиме между другото, реално. Ми, да. Тостер на някой, ако му трябва, капа едно две три. Има ли каска някъде, че нямам? Има, ето, ето. Чакай, аз тук лутвам, брат, един има три каски в това. Първи етаж. Ой, 10! Пичо, искате ли меткито, бе? Той дет сме го убили, тук има 10 меткита. Или някой друг го убил. Краднах меткито, ете. Ето къде един му гръм на колата не умря, ли? Вече и аз мога да давам патрони за МК. Да, ето. Не, между другото имам 14 меткита. Дайте да ги разпределим, а? Аз имам 6, не ми трябва. Да, Руби, ти колко имаш? Взимай го. Руби, колко меткита имаш? Аз смяшто да го кача, ама. Имам предостач. Аз мога да взема гейски гащи, момчета. Някакви къси мога да взема. Е, скандалните са какво? Това са нази с гащите, бе. Има и такава, има и такава тенис. Леле, какъв FPS дроп, останах на 30 FPS. Да. И при мен е, да. От гащите ми ли, бе? Аз ще взема гейските, бе. Гащите. От гащите ми предизвикват FPS дроп. Коци, ако може само да фърлиш 2-3 метките. Да, разбира се, чакай само. Аз му взех гейските бутуши, вижте. Чакай, аз фърлих всичките. Аз си взех, спок, вземи и трета. Да, и другите ги взема. Как мога да фърля колко, само някаква бройка, бе? Shift. Чакай да видя как става. И ги придърпваш към десния. Да, разбрах. Благодаря много. И пишеш там колко да, искаш, ма да, нещо се бъгва принцип. Някой иска ли още? Имам 11 метките, момчета. Не, ако на някой трябва да казвам. Добре.
Между другото, на сад тръгна един с патрулката, мога да е спрял нагоре в селото. Да, между другото. Има един с пикап все още. Има още. Да. Не, той има огромна пикап. Airdrop-а, виждате ли го? Не, имаше още един. Не, къде да, ехваме към него. Хайде. А, да, е, сега го видях и аз. Чу пикап тук. Аз се оглеждам дали няма някакви изроди. Ясно. Ще има бомби. А airdrop-а снайпер ли е? Какво е? Ми, не видим. Или не е задължително? Може да има две големи раници, една МК, такива неща. Патрон. Не винаги дава такова. Никога не бомби съм го взимал, но всеки труд. Път някой говори, ще има снайпер, ще има снайпер, аре за airdrop-а, за снайпер. Ми, не винаги. Не винаги има, да. В първия, като че ли съм засичал всеки път снайпер. О, виждаш ли? Ето има хора тук, бе. Да, да, да. Джипче. Вие идвате ли, момчета? Кот, да. Стреляй ги сякати да пред тях, давай. Е, бре, рубите ме. Добре, един я го убих. Що не мога да излезна, бе? Умря. Найс. Nice. На молотов излезе то. Да. Давай, запали тук храстите, бе. Пича се паникиоса, човек. Панталоните на Азис. Тихо, аз убих един я и се скри в колата, че останах на 10. Аз го убих в кола, от колата. Найс. Nice. Добре, airdrop-а? Бомбите май се падат при нас. Да, бягай! О, шит. Бягай! И рубидиума, само аз старах човек. Земи от мене имат 20 медпак. Той не мога да ни лутва се. Какъв ток сме, бе? Много тъп се получи. Е, са... Отивам за airdrop-а. Много тъп, много тъп. Кофти. Къде се бяхме на фармили? Да, да, много яко се бяхме на фармили. Нищо, другия път. Да.